Уважаеми зрители, това е днешното издание на Добро утро с БНТ2 от Пловдив. Както разбрахте, говорим си с домашните любимци и за домашните любимци. А ние продължаваме нататък, защото е време да погледнем към темата и от една друга гледна точка. Казвам добро утро на доктор Стефка Евтимова. Здравейте! Добро утро и от мен. Педиатър и алерголог. Много е важна темата за децата и домашните любимци. Сигурен съм, че зрителите я очакват с интерес. Какво можем да кажем още в първите изречения за това какво трябва да бъде нашето внимание към детето, когато имаме и домашен любимец? Домашните любимци наистина са извор на невероятно позитивни емоции и аз лично като дете съм имала всички видове домашни любимци, за които може да се сетите, но за съжаление те имат и обратната страна на медала. Всъщност алергия към тях има. И то най-често има алергия към котката и кучето по простата причина, че това са всъщност най-честите домашни любимци. Те алергизират около 15% от хората, които имат домашен любимец в дома си. Разбира се, много зависи от това дали терена е чист, т.е. дали съответният човек има предразположение към алергични заболявания или няма. Това определя и риска. В какво се изразява всъщност алергията към домашните любимци? Най-честата проява на алергията към домашният любимец, това е алергичният ринит. Едно много често заболяване, което се проявява с сърбеж, кихане, воднист секрет, запушване на носа. И това нещо не винаги е ясно, че причинителят всъщност е домашният любимец. Втората по честота проява е бронхиалната астма. Хората и децата особено могат да изпитват кашлица, задух, свиркащо дишане, затруднения сериозни в дишането при контакт с домашен любимец. Още по-тревожно е, че когато едно дете има астма, вероятността то да се алергизира към домашен любимец е между 22 и 67%. Да, т.е. голям е процента. Ще продължим точно висок. тук това, за което говорите, но ми се иска преди това да изгледаме едно видео заедно с нашите зрители, защото ще го коментираме след това с вас, за това какви да бъдат домашните любимци, които ние си избираме. Точно поради тази причина сега отиваме в един пловдивски зоомагазин, за да видим още такива варианти за избор на домашен любимец. Ще разберем и какви са спецификите за неговото отглеждане. Видяхме дори и домашните любимци, които и аз имах като малък. Става въпрос за рибки. Сега вече, след като обхванахме абсолютно всички възможности, аз да кажа, че когато имах рибки, нямах алергия. Други домашни любимци не съм имал, така че не мога да кажа каква е връзката. Но можем ли да кажем, че има домашни любимци, които са по-големи причинители на евентуални алергии за сметка на други? Относително да. Приема се, че поначало животните, които са с малко по-къса козина, са малко по-хипоалергични, но казвам, това е условно. Всъщност проблема изобщо не е в косъма, защото главните алергени, т.е. главните вещества, които предизвикват реакциите, всъщност се съдържат в голям процент в слюнката, в урината, в пърхота, тези мъртви епителни клетки, които падат заедно с косъмчетата, така че там е проблема. Разбира се, има една уговорка. Колкото по-дълъг е косъма на един домашен любимец, толкова по-лесно могат да попаднат върху него и други алергени. Да речем полени, в момента е сезона на полените, и те могат да бъдат пренесени в къщи. Микрокърлежи. Това ли са всъщност реакциите, които могат да бъдат получени? Да, аз започнах одеве да говоря. Всъщност на алергията на домашният любимец могат да реагират всички органи и системи. Разбира се, могат да реагират, както казах, носа, белия дроб, очичките с зачервяване, сърбеж, сълзене. Така също и кожата с различни по характеристика обриви, с сърбеж, могат да засилят съпътстващи заболявания, като атопичен дерматит. Така че проявите от страна на нашия организъм са доста разнообразни, включват почти всички органи и системи. Най-често, разбира се, както казах, домашните любимци като котка и куче алергизират децата и не само децата, хората, които имат контакт с тях. Все пак от тази графика се вижда, че ако трябва да избираме между котка и куче, кучето е двойно по-малко алергизиращо. Процента на котката виждате, че е около някъде... Два пъти по-нисък е, отколкото при кучето, и ще обясна защо.
Как стои въпроса с кучетата? Има породи, при които всъщност козината се сменя малко по-рядко и оттам и самото лющане на повърхностния петелен слой не е толкова обилно, както при други породи. Ето това са всъщност главните алергени в козината на животните. Те са тези финни микролюспици, които се отделят, които ние наричаме условно пърхот. В основата на косъмчетата но те всъщност пропиват в нашите мебели, в нашите килими, в всички меки тъкани и изчистването, между другото, на околната среда на дома ни от един домашен любимец отнема около 6 месеца. Така че представете си един алергичен човек с сериозни проблеми, ако днес се раздели с домашният си любимец, те ще му действат в дома в продължение на още половин година. Това е доста дълъг период. Дали къс или дълъг косъм, от гледна точка на това, че с козината могат да се принасят и акари, и плесени, особено ако кучето е дворно, обикаля, влиза в мазета. Всъщност понякога алергията може да не е към самото куче, а може да бъде към акари или плесени. Които и за това, то разнася. Да, то разнася и затова винаги трябва да уточняваме чрез тестуване дали алергията е към самия домашен любимец или към нещо друго, което то ни внася в дома. Това са примери на породи, които са по-малко алергични, защото имат по-малко козина, по-къса козина. Това, за което стана въпрос одеве за пудела. Всъщност пудела е една много подходяща порода за склонните към алергия хора, защото неговата козина расте сравнително бавно, тя се подстригва и не се сменя чак толкова често самата подкожната тъкан. Това са примери на по-хипоалергични домашни любимци. Тоест по-подходящи. По-подходящи. Да. Как стои обаче въпроса с котката? Не случайно тук пише, че няма хипоалергични котки, затова защото слюнката наистина е много силен алерген и всъщност 60% от алергията към котка се дължи точно на слюнката й. Всички ние знаем, че котката прекарва голяма част от ежедневието си да се почиства, т.е. да се облизва и тази слюнка наистина тя я разнася в околната ни среда и в дома ни. Освен това е установено, че котката, когато е стресирана, отделя много повече алергени. Когато има малки, освен за себе си, тя се грижи и за малките, така че количеството на алергените в слюнката става още по-голямо. Дали трябва да избереме мъжки или женски пол, защото и този въпрос задават пациентите ми, мъжките животни са по-алергизиращи. Най-вероятно ще се досетите, че е във връзка с хормоните, във връзка с тестостерона. И дори една от мерките, които се предлага е кастрацията, колкото и ужасно да звучи, на домашните любимци, защото намалява тестостерона и оттам намалява и алергенността на домашният любимец. Гризачите и рибките също са модерни домашни любимци. Алергизиращи ли са те? Не. Те са по-подходящи за хора, които имат проблеми или които се очаква да имат проблеми. Значи, гризачите, защото имат козина, са не по-малко алергизиращи. Ако си спомняте слайда, заека е 1,4%. Да, малко алергизиращи. Но тук вече времето наистина не приключва, така че завършваме темата с една дума. Да. Животните, които имат люспи, каквито са земноводните, вличугите, игуаните... Не ни алергизират. Не ни алергизират. Пак Добре, с една оговорка. Храната за тях може да алергизира. Да, благодаря ви. Така завършва днешното издание на предаването Добро утро с БНТ 2 от Пловдив. Разбрахте, че да имаш домашен любимец е хубаво нещо, но има и своите отговорности. Останете с БНТ 2.